А ушким си ми годеница. Годеница съм ти. Какво? Какво ли? Годениците трябва да бъдат верни, а ти целуваш други. Тони 38. И даже червения облак, който презира жените. Кой ти е крив, че не можа да победиш тото с туш? Годениците се обичат не само заради победите. Годениците се обичат дори до сватбата. Даже когато един изпадне в беда и му направят туш или мат. Това не е любов, това е съжаление. Ти искаш ли да бъдеш съжаляван? Не искам, но да знаеш, един ден аз ще стана световен гросмайстор по шах. Аз пък ще стана световна шампионка по художествена гимнастика. Значи не сме вече годеници, така ли? Да, нека временно се разделим. И да останем само приятели, така ли? Да, приятели и съотборници. Докато търсим съкровището на цар Михаил. А сега трябва да си вървя.